Здравейте, треньори, и добре дошли в залата! Днес влизаме надълбоко в една от най-важните части на играта. Как да изградим една, направо непробиваема защита. Хайде да видим как можем да я превърнем в най-силното ни оръжие на игрището. Повечето хора си мислят, че защитата е просто реакция на това, което прави противника. Но какво ако ви кажа, че това е грешно? Днес ще говорим точно за това. Как защитата да не е просто отговор, а да бъде проактивно оръжие, с което ние диктуваме темпото и контролираме мача. Ето го и планът ни за днес. Първо, ще изясним какво точно е зоновата защита. След това ще разгледаме двете най-популярни формации – класическата 2-3 и по-агресивната 1-2-2. Ще поговорим и кога да използваме всяка от тях и накрая, разбира се, ще има и малко домашна работа. Да започваме? И така, първата ни точка. Какво всъщност представлява зоновата защита? Всичко се крие в името. Вместо да гоним един играч по цялото игрище, ние пазим определена зона. Мислете за това последния начин. Все едно имаме 5 играчи, които са свързани с, да кажем, една невидима нишка. Накъдето тръгне топката, цялата защита се движи заедно, като един организъм. Тук комуникацията, синхрона, те са абсолютно всичко. Добре, преминаваме към урок номер 1 и може би най-известната защита в баскетбола – зоната 2-3. Това е класиката, която всеки отбор трябва да владее до съвършенство. Нека да видим защо е толкова фундаментална. Ето я и първоначалната подредба. Толкова е проста, но и толкова ефективна. 2 играчи са горе на линията за наказателни удари, а 3 са долу, по основната линия. Реално, ние строим една стена точно пред коша. Идеята е ясна. През подкошието не минава никой. Когато топката е на върха на дъгата, виждате как 2 гардове отпред са първата ни бариера. Тяхната работа е да притиснат играча с топката, да го накарат да се чувства некомфортно, в същото време 3 играчи отзад са като котва, пазят коша. Сега вижте какво се случва, когато топката отиде към крилото. Цялата защита се плъзга в унисон, буквално като едно цяло. Това е красотата на тази зона. Целта е винаги да имаме тяло между топката и коша и, разбира се, да затворим линиите за подаване. И ето го, може би, най-важният момент. Топката е във ъгъла. Вижте как зоната веднага се свива. 2 души оказват натиск върху топката, а останалите играчи се преместват, за да затворят всички възможни опции за пас. Това си е капан, от който излизането е много, много трудно. Добре, нека да обобщим. Какви са силните и слабите страни? Силните са ясни. Получаваме желязна защита под коша, винаги сме в топ позиция за борба и оттам лесно можем да тръгнем на бърза атака. Обаче има си и минус, разбира се. И той е голям. Ако срещу нас имаме отбор с снайперисти от тройката, ще имаме проблеми. Готови ли сте да вдигнем малко адреналина? Време е за урок номер 2. Зоната 1-2-2. Това вече е съвсем друга бира. Говорим за агресия, за висок риск, но и за огромна награда, ако се изпълни правилно. Само погледнете формацията и веднага ще видите разликата. Един играч е изнесен напред, 2 са в средата и 2 са отзад. Цялата идея на тази подредба е да окажем натиск върху топката още в момента, в който тя премине централната линия. Тук основната цел е да се пресекат пасовете по периметъра. Тези 2 играчи в средата са като хищници, които само чакат възможност да откраднат топката. Нападателите просто нямат право на грешка при подаванията си. А ето го и специалитетът на тази защита – капанът в ъгъла. Абсолютно смъртоносен е. Когато топката стигне до ъгъла, 2 защитници веднага я атакуват, а трети затваря пътя за връщане назад. Нападателят буквално остава без никакви опции. Това е почти сигурна грешка в атака. Както казах, това е високорискова защита. Да, тя е перфектна срещу отбори с стрелци и създава страшно много грешки в нападение. Но пък от друга страна оставя огромни празнини в средата на високия пост и ни прави доста уязвими в борбата под коша.
Окей, вече познаваме две много мощни оръжия, но истинското майсторство на треньора се крие не само в това да ги познава, а да знае кога точно да използва всяко едно от тях. Всичко зависи от противника. Ето една малка таблица, която ще ни помогне. Ако играем срещу отбор, който има доминиращ център и обича да играе под коша, залагаме на сигурното – зона 2-3. Но ако срещу нас имаме отбор, който разчита предимно на стрелба отвън, тогава е време да ги изненадаме с агресивната 1-2-2. Толкова е просто, нали? Добре, време е за бърз преговор. Нека видим кои са най-важните неща, които трябва да запомним от днес. Първо, зоната 2-3. Това е нашата крепост. Използваме я, когато искаме да защитим коша на всяка цена и да доминираме в борбата за отскочили топки. Тя е нашата солидна основа. Второ, зоната 1-2-2. Това е нашата преса по цялото игрище. Използваме я, за да създадем хаос, да предизвикаме грешки и да наложим по-бързо темпо на игра. Това е нашият агресивен кос. И след като научихме как да се защитаваме, логично идва и следващия въпрос. Ами, как се атакуват тези зони? Защото за всяка защита си има и нападение, което може да я разбие. И ако този въпрос ви заинтригува и искате да знаете как точно се разбиват тези защити, знаете какво да направите. Абонирайте се. Така няма да пропуснете следващия ни урок. Благодаря, че бяхте с нас днес, треньори. Урокът приключи.